Здравейте, добре дошли в новото видео. Днес ще направим един семейен влог, защото с децата и мъжа ми отиваме на едно интересно кафене и бих искала да ви взема с мен. Надявам се да ви хареса днешната разходка. Останете с нас! Хайде, тръгваме! Пристигнахме в кафенето. Някакво морско кафене. Ето толкова е голямо, на два етажа е, мисля, че. Пред кафенето е направена мини Айфелова кула. И има разни места да се снимаме. Много интересно е дървото. Най-вероятно ще има и някакви морски обитатели тук. Дани, има лама! Лама! Лама ли? Лама! В букварчето има урок за една лама. Лама ли? Милена, ела, има лама! Ето ги малките лами. Много са симпатични. Кипчи! Дени, ела, има лама. Айде да кажи, лама ли? Ех, че те е срам. А вътре има и някакви аквариуми. Там зайчета ли има? Тук има още две кафеви лами. А тук имаме други животинки. Кокошки. Аха! Това са породисти кокошки. Тези са, не знам каква порода бяха. Трябва да видя в интернет, ама напоследък са много популярни в Корея. Дори някои си ги отглеждат. Мисля, че яйцата им също са много полезни. Те снасят едни малко по-мънички яйчица. Кипчи кокошката. Кила? Да. Я да видим ламите. Има лама! Тук има още нещо, а тук са зайчета. После ще се снимаме тук на това стълбище също. Много сладко. Вижте колко е ефектно. Има и много вкусотийки тука. Торта дъга. Rainbow cake, машкета. Ой, гото маш се спади. Ви тирамису, кирамису? Тирамису? Искаш ли? О, на иго могу ще посла иго. Аз много харесвам такава тортила. Иго, москет ще? С грозди москет. Това е чизкейк, май. Много вкусно изглеждат всички торти. Леле! Тук имаме друг бар с вкусотийки. Ето ги табличките. Това е много вкусно крем-карамел в такова тортийка. Тортия, като бутер тесто. И разни други хлебчета. Вау! Това отгоре май с орехи. Изглежда много вкусно. Ами това... сладко. Вау. Ето още някои готови неща чакат. Продават и мини сладка. Бурканчета, зехтин. Също.
Тези вече не са по мой вкус. Прекалено много сметана имат, но са красиви. Има и някакви закуски с кренвирш. Вижте тези хлебчета с кренвирш. С черно тесто. Предполагам, че са много вкусни. Нека да се качим и на втория етаж. Вижте колко е интересно направено с шезлонги. Все едно сте на плажа. А там готвят. Има огромна стена, на която показват горските обитатели. Нека да видим какво има и на втория етаж. Тук да си отсервираш. А тук може да седнеш по-корейски. Има мастички, където трябва да се събуеш и да седнеш. Нека да видим и в другата посока. Вау! Страхотно ефектно е. Ето ги моите хора! Има и третия етаж, може би като тераска нещо. Панда, да! О! Едно, две, три, четири, пет панди. Шест. Чинчанар масо. Отаке, панда чорон сен йосо. Дени се слива с пандите. А, олегам то мой, не? Хайде да видим и какво има на третия етаж. Посреща ни една синя маймуна. Ку-ку! Какво има тук? А, има 3D! Целият покрив е нарисуван като 3D картина. Айде, Дани, демонстрирай ни. О, сега сме на ръба на планината. Тук има някаква египетска фараонка. Това трябва да се качиш там горе, за да видиш картината явно. Едно островче сърце. Страхотно е. Да, Нини! Там се снимат отгоре. И така, апаран ласо, сажен чикча. Айде, и така. Окей, каба, каба. Да, не иска да се качи отгоре. Адмусала? Дайте да му направим една снимка. Ето я картината отгоре. Вау. Ефектно е. Ще се снимаме на ръба на пропастта. След малко.
решихме да не си избра тази торта. Има някакви сини цветчета отгоре. Изглежда интересно. Аз се изкуших с този сандвич, черния хляб с сосиджето и една торта с грозде. Предполагам, ще е много вкусно, а мъжът ми се взима това. Вътре е някакво нещо люто. Не знам точно какво, след малко ще видим. Опча! Вижте нашата маса. Тук сме близо до пандите. Семейство панди имаме на гости. И гледката. Семейство панди. Вижте ни напитките. Вижте какъв лед във формата на делфинче. Децата си поръчаха някакво не знам, синя напитка. И имат ледче. Делфин. Много сладко. Пандата да не ни изяде! Имаме една сърчица също. Гроздет. Аз много харесвам и тези. Как се казваше това? Този глад. Искам да ви покажа и тази част на кафенето. Има много красиви дървета, цветя. Тук седно минаваш през Борова гора. Но всичко това е изкуствено, не е естествено. Просто е много красива пътечка. И стигате до тоалетните. Дани позира. Има и мизички по пясъка. Приключихме и тръгваме вече. Вижте какво сладко местенце за снимки има тук също. Дойдохме да купим някои неща, продукти за хапване. Тук в тези кашони можете да си пакетирате това, което сте си напазарили. Затова са оставени тук. Ако не носите пазарска чанта, може да си вземете кашонче и тук да си го опаковате. А по оджи са кидарика. Я ги ендо бамбулле. Айде.
съм снимала не един път, но ще снимаме пак. Ето това е за почистване на банята. Аз имам такава четка вкъщи. Чисти хубаво, между другото. Има доста козметика. Това е един японски, една японска марка, бранд, ще да кажа. Мисля, че са доста популярни. Виждала съм блогери, които я показват. Това какво е? Лосион. Лосион, а има и Милк. Е, това Милк е много популярно. Дени се заигра на телефоните. Какво си намери, Дени? Флип. Samsung Flip си намери. Най-начин е. О, ируке, ируке. Такенчана. Дени иска да му купим флип. Ани. Но? А, не? Ми какво искаш? А, само гледаш. Вижте само какви количества огромни са. Това е хидратиращ крем за лице. Едно плюс едно. Просто, не знам, огромни разпасовки са. И винаги продавате и така. Не едно, ами няколко продукта заедно. Биодерма. Имаме също два продукта. Но това е просто гигантско. Ето тук пак са едно плюс едно продуктите. Също много големи разфасовки. Гледайте. Есенция. Тоник. Каквото искате. Две. Няма по едно. По две, по четири. Тази фирма е скъпичка. Сориан. Тя е доста популярна. Корейска фирма. Тези са с женшен кремчета. Гаргара за уста. 1,5 литра. Едно плюс едно. $20. Гигантско. Вижте, това е гаргара за уста, която може да си носите, когато пътувате. В такива пакетчета е направена отделно. С хималайска сол. За първи път виждам така да е пакетирано. Но е удобно, когато се пътува, ако ползвате гаргара за уста. Ето имаме и Cool Mint. Пак по литър и половина едно пише. Ако познавате тази марка Kundal, вижте тук също каква е разфасовката. 1,5 литра. Огромно за $21. Тук малко не знаят. Всичко е по такива огромни. Огромни разфасовки просто. А вижте това. Кондишънър. Кондишънър за коса. Балсам за коса на еластин. Интересно. Това сигурно ако не е 2 литра. Това е огромно. Още по-огромно. Явно ги правят за такива по-големи семейства, когато повече членове от семейството живеят заедно. Тук какво има? Нещо за шампуан, за да не ви е бяла косата. При използването ето първа седмица, втора седмица, трета седмица. Някакъв шампуан. Не знам дали е ефективен. Може би. И това също. Преди и после. Интересно. Тук може да пробвате вино. Сега ще пробваме гъбки. Жесток вкус. Суши, това е риба. Такава вече готова, нарязана за консумиране. Струва $69 и $59. Това е 59, това е 69. Зависи какъв вид риба има. Тук имаме още суши. Пакетирана и сьомга. Тук я режат. Ето ви идеи как да си я приготвяте. Това е пушена сьомга, октопод, огромни миди и други видове риба. Тук нямат много видове риба всъщност. Е тази дългата много я ядат. Раци. Скариди.
кралски. Ого! Ето тази също много я ядат. Е там много плоска и тук имаме скумрия вече. Още миди. Миди, такива миди, черни миди, бели миди. И вече започва месото. Тук са другите видове меса. Това е телешко, мисля, че. Понатам имаме и свинско. Дали чака да си хапне соседжи. Тук вече са хлебчетата. Тук са хлебните изделия. Сандвичи, круасанчета, хлебчета. Бери, мога, чук. Ти тако мога. Wow. Урисче на кашечка. Как е? Вкусничко, нали? Дани, сега ще се вземе сухо от водорасли. От тези инстант пакетираните. Вижте как я притоплят само. На водна пара. Трябва да изчакаме. Сега ще пробваме кимчи. Дени, мога са? Мешче. Напазарувахме някакви неща. Пръгваме си вече, че прекалено много май се задържахме в магазина. Има малко опашки тук. Видяхме отново набързо техниката. И сега децата ще ви демонстрират как се отваря този модерен хладилник. Явно е най-новия модел. Охо, само с Йоги Пойоджо. Охо. Вау. Еха. Йопето Йороджо. Оджисон. Аха, само си прокарваш ръката, за да се отвори. Много интересно, така не става. Ирокянде? Сам се отваря и сам се затваря. Супер. Ето и други климатици. Samsung. Този пак е такъв стоящ. Но е по-мъничък. Тези също са на Samsung. Ето вентилаторите на Dyson. И машина за пречистване на въздуха. Усеща се. Вече ще се насочим към вкъщи. Надявам се днешната разходка да ви е била интересна. Ще се видим отново в следващия влог. Чао и до нови срещи! Ще гледаме светлинно шоу.
Точно! Айде, край! Тръгваме си! Oh, I'm going to go.